Ето какво не правиш, но може да ти помогне да имаш по-добри резултати. С доста често говорим с хора, които искат да работят заедно с нас. Много от тях следят нашия канал, следят и други канали и на теория знаят какво трябва да правят, но на практика не го правят. Това е нещо, което всеки знае интуитивно, а, но да дам и един по-общ пример. Ако излезте на улицата, питате някой какво трябва да направи за отслабне, или да е в по-добра форма, той ще ви каже, трябва диета, трябва спорт, но трудната част не е просто да отидем в залата един път или да си направим една добра закуска. Трудната част е, когато почнем да прилагаме основните принципи, да ги спазваме дългосрочен план, да ги спазваме една, две, пет години. Но има и хора, които вече полагат усилия, тренират, хранят се добре, но не влагат достатъчно в това да следят своите резултати и оттам пропускат адски много и не постигат най-доброто на което са способни. И ако има едно нещо, което всеки човек почти, който говори с нас и спуска, то това е да си взима мерки, които могат да му подскажат как се справя и да му помогат да настрои своята диета и тренировки, така че да има по-добри резултати. Без изключение, всеки е гледал тези клипа, в които говорим за мерки, казваме колко е важно, но те не са толкова секси, колкото най-доброто упражнение за корем или колко бързо ще изкарам пресата, което видео може да гледате, ако цъкнете тук горе в а, дясно. Съответно, не получава толкова внимание от вас, нашите зрители, но за пореден път искам да кажа, това е нещо изключително важно. В края на видеото ще ви кажа кой е минимума от мерки, който препоръчвам да си взимате и кой е оптимума, ако искате най-добрите възможни резултати. Проблемът в това да не взимаме мерки и да не следим това, което правим е, че имаме много по-малък контрол върху него. Както гласи известната поговорка, това, което не, не може да се измери, не може да се управлява. И може би виждате примери на хора, които са успешни с интуитивно хранене, интуитивни тренировки, но много често това са по-напредналите или тези, които имат просто по-добри гени и могат да успеят въпреки това, че не си следват внимателно мерките. Също така, както отбелязах и по-рано, много хора казват: Аз това го знам. Но ако знаем нещо и не го правим, то това е еквивалента да не го знаем всъщност. Така че, прилагайте го, ако сте начинаещи или ако нямате резултатите, които искате да имате. Тези, които имат резултати или са по-напреднали, могат да чупат тези правила, но за другите. Няма как да се получат нещата без да следите своите мерки правилно. А сега кой е минимумът от мерки, които препоръчваме? Те са да си следите калориите за деня и протеинът за деня. Това е първа точка реално. Това е важно, тъй като за да постигнем резултати, трябва да сме в калориен дефицит или калориен излишък. Пак казвам, по-напредналите могат да го правят и интуитивно. Това е нещо, което правим и аз и стан от години, но за тези от вас, които те първа започват, това е едно необходимо зло. И ако не може да следите въглехидрати и мазни, то по по-добре сеете само калории и протеин, които са най-важните фактори, могат да видат най-добра възвръщаемост на вашите усилия. След това имаме мерки с кантар. Това е много а, така разпространено. Всеки знае, че трябва да се мери, но това, което трябва да правите, е да взимате средни стоености за една седмица, да кажем от понеделник до неделя, и да ги сравнявате с средните стоености от предната и съответно от следващата седмица. Това е много по-добър показател, отколкото индивидуалните измервания в различни дни, тъй като нашата промяна в теглото може да се дължи на адски много неща. Легнали сме си по-късно, не сме пили достатъчно вода, яли сме повече сол или въглехидрати. Има много причини да имаме покачване, рязко покачване или рязък спад в килограмите, което обаче не означава, че имаме рязък спад или покачване в мускулната маса или мъзните. И точно поради тази причина трябва да се мерим с шивашки метър, защото целта на повечето хора е да качват мускулна маса и да горят мъзни. Обаче кантарът ни казва само дали качваме или сваляме килограми. Но ако си вземем мерки с метър, ние може да знаем дали сваляме от талията, от ханша и дали качваме в бицепса, в гърдите, в крака и съответно да преценим дали това, че няма промяна в Кантара или че Кантара скача нагоре е окей. Okay. Защото ако моята Талия спада с 2 см на седмица, бицепса ми се качва с 1 см на седмица и Кантара се повишил с 1 кг, мен това не ме интересува, защото аз горе мазни точно там откъдето искам и съответно качвам мускулна маса там където искам. Това е санитарният минимум, така да се каже, който трябва да измервате, за да имате по-добри резултати. Ако искате оптимални резултати, има още три неща, които трябва да измервате. Първото са мерки с калипер, защото по-прецизно от това да се мерим с шивашки метър, са калиперите, които измерват подкожната дебелина. И така дори талията ми да остане на едни и същи мерки 2-3 седмици, но аз мога да, ако аз се измеря с калипер, мога да вие да кажем, че подкожната дебелина на корема е спаднала с 2 мм. И това ми казва, окей, все още горе мазни, може би съм ял по-обемиста храна и затова талията ми малко се е разширила. Може да има и друга причина за този застой. Разбира се, следващото нещо са въглехидратите и мазните. Доста е важно да ги следите и а аз бих препоръчал, ако можете, и ако така и така ще следите протеин и калории, да следите все пак и въглехидратите и мазните, да ги разпределите малко по-прецизно преди и след тренировка, както стотици пъти сме показали в нашите видеа, които може да намерите на канала, за да може да нагласите по-добре кога какво ядете с идеята да изкарате една идея повече от тренировките и от диетата. И на последно място, но определено не е по важност, трябва да имате тренировъчен дневник, ако искате оптимални резултати. Тренировъч дневник е нещо, което много хора подценяват. Дори по-напредналите, ако трябва да сме честни, защото прогресът им се забави, те си казват, вече не ми е необходимо. Но това е есенциално, за да може да нагласите тренировките и диетата си в дългосрочен план, да знаете кога засилвате тренировките, кога да ги намаляте и кога е време всъщност да направите разтоварване на едно упражнение или на цялото тяло. И за финал направим едно бързо обобщение, това, което ние препоръчваме като наистина минимум от измервания са протеини калории, мерки с метър и разбира се средни седмични стоености от кантар. Ако искате оптимални резултати към тези три измервания, препоръчваме да добавите все пак по-стрикно следене на мазни и на въглехидрати, мерки с калипер и също така а, тренировачен дневник. Умишлено съм изпуснал снимките, тъй като това е нещо, което мисля, че всеки прави. А, ако мога да заключа, снимките бих казал, че задължителни за всички на 3-4 седмици в една и съща обстановка, светлина, ъгъл на камера. Разбира се, има видео и за това, има видео за всичко, което ви е необходимо в нашия канал. И с това приключваме днешното видео, което се надявам, че ще е интересно и полезно за вас и ще ви покажа още един път защо е важно да взимате тези мерки. Защото, пак казвам, без да преувеличавам над 99% от хората, защото по-скоро има на 250-300 човека, един, който взима тези измервания, а, не се практикува това нещо. А изключително важно, това е нещо, което ние изискваме задължително от всеки един човек, който работи с нас, тъй като в противен случай ние не можем да му гарантираме достатъчно добри резултати. Ако искате и вие да работите с нас, естествено трябва да имате тези мерки, но преди това трябва да се свържете с нас, да разговаряме и да видим дали можем да ви помогнем. Съответно, ако можем, ще ви кажем как стоят условията в нашата програма, а линк за запазена част за разговор може да намерите долу в описанието. А сега ви оставам с едно от тези две видеа.